Здравейте! Днес искам да поговорим за хранителните добавки. Много често си задаваме въпроса защо хората използват хранителни добавки. Всеки има своята причина. Много често, за да подобрим нашите постижения, както физическите, така и умствените, да компенсираме липси в хранителното ни меню, а също така да сме сигурни, че тялото ни работи добре и напълни обороти. Специалистите казват, че хранителните добавки активират възстановителните сили на организма. Наистина е така. Днес искам да ви представя един продукт на Wellness от Oriflame – рибено масло. Омега-3 мастни киселини. Наричаме ги незаменими или есенциални, тъй като нашето тяло не ги произвежда. Ние можем да ги получим само с храната. Повечето от хората не консумират достатъчно риба или когато консумират, тя не е от добро качество. За да можем да сме сигурни, че нашето тяло работи добре, че имаме достатъчно потенциал за възстановяване на клетките, е хубаво да приемаме омега-3 с хранителното меню. Какво представляват омега-3 мастните киселини? Това са полиненаситени мастни киселини, които се произвеждат основно от растителните източници. Но растителните масла съдържат предимно алфа-линоленова киселина. Тя е с къса верига. Докато рибеното масло съдържа големи количества от дълговерижните омега-3 мастни киселини, арахидонова, докоза-пентаенова, ейкоза-хексаенова киселина. Те си имат и своите кодове – DHA и EPA. Така ги срещаме и в различните продукти, когато са описани какво съдържание има в различните хранителни добавки. Много е важно да знаем, че според Световната здравна организация точно дълговерижните омега-3 мастни киселини са отговорни за здравето на сърдечно-съдовата система. Те повлияват нивата на лошия холестерол, ги понижават, а също така подобряват еластичността на съдовете. Ето защо ежедневният прием на омега-3 мастни киселини е много важен за подкрепа на здравето и за активно дълголетие. Дали само работата на сърцето ще се подобри? Не, не бих казала. Трябва да знаем, че омега-3 мастните киселини подобряват зрението, работата на нашето око, а също така работата на мозъка и нервната система. Научните изследвания са доказали положителното влияние на омега-3 мастните киселини за намаляване на различните възпаления. С възрастта в нашето тяло има различни постоянни възпаления, наричаме ги хронични. При някои хора са свързани с възпаления на ставите, възпаления на мускули, на сухожилия, на храносмилателната система, при някои автоимунни заболявания. С възрастта тези хронични възпаления се увеличават и те влошават качеството на живота. Използването на омега-3 мастни киселини ежедневно може да подобри нашето здраве, да имаме подкрепа в активното дълголетие. Разбира се, рибеното масло не е препоръчително само за възрастния човек, който има висок холестерол или някакви възпаления. Омега-3 мастните киселини са от изключителна важност за подкрепа на развитието на децата. Те осигуряват добро развитие на очите, а също така подкрепят работата на имунната система. По отношение на красотата, трябва да кажем, че използването на омега-3 мастни киселини подобрява хидратацията на кожата. Ето защо искам да изтъкна пред вас няколко предимства на рибеното масло от Oriflame. Този продукт представлява 100% естествен на хранителна добавка, с няколко сертификата,
които гарантират произхода, качеството и, разбира се, съдържанието на омега-3 мастни киселини от типа DHA и EPA. Трябва да кажем, че рибеното масло на Wellness от Oriflame се произвежда от суровина, която е със сертифициран произход за възобновяем източник с сертификат от организацията Приятели на морето. Гарантирано, продукта на Oriflame не съдържа токсини, особено, много важно, не съдържа живак. Отговаря на фармацевтичните стандарти за качество на хранителни добавки. Също така, това рибено масло се произвежда от малки рибки див улов от чисти води на Атлантическия океан. Разбира се, ще попитате каква е разликата в зависимост от това дали е от по-малки риби, от по-големи, има ли значение. Малките риби не натрупват токсини в тялото си, оттам и в рибеното масло. Ето защо най-високо качество рибено масло е това, което е произведено от аншоа, сардини, малки риби, които съдържат тези важни вещества. Също така, продукта на Oriflame е 100% от рибен произход. Даже желатина на тези капсулки е рибен желатин, а не както на повечето продукти на пазара от говежди или свински произход. Колко трябва да използвам? Препоръчителното количество е 2 капсулки на ден. Приемайте ги едновременно, заедно с храната, с известно количество течност. Така ще осигурите доброто здраве на сърдечно-съдовата система. Ако имате вече някакви възпаления, някакви хронични заболявания и вашия лекар ви е препоръчал да използвате омега-3 в даден период от време в по-голямо количество, можете да използвате до 4 капсулки дневно. Вярвам, че тези съвети ще бъдат полезни за вас и за вашите близки. Използвайте омега-3 на Wellness от Oriflame всеки ден за подкрепа на вашето здраве и дълголетие.